Казвам се Мирослав Наков и за първи път съм на такава специална и важна аудитория. Иначе съм от доста приказливи хора, но съм леко притеснен, защото наистина намирам, че сте изключително интересна и отговорна публика. Понеже тук младежа, за мен всички сте младежи, нека да не казвам на колко години съм, но поне половината от вас са на възрастта на сина ми, който е на 25 без малко. Той прави някакви игри за събуждане, аз няма да ви карам да ставате горе или нещо друго, но ще ви демонстрирам един тибетски артефакт, който си донесох от къща, между другото е пълно с такива, защото от всякъде където ходя мътна. И вече са ми дали няколко ултиматума съпругата ми, дъщеря ми, че стига вече съм носил, защото няма кой да върша праха по тях, но ще ви демонстрирам нещо, после ще ви кажа какво е. Това му казват singing bowl или пееща чаша. Има го, може да си купи човек навсякъде, където е в Тибет, в Непал, в Индия, но основно това е буддийски артефакт. И така, трябва да започваме. Между другото, по време на моята лекция звучи малко доста официално. Възможно е да бягам от тема на тема. Вие няма да ми се сърдите, защото наистина за първи път говоря на такава аудитория и ще се радвам много накрая да ми задавате каквито въпроси ви хрумнат, след като свърша моите разкази. Аз съм си даже приготвил и пищови, защото това е спомен от студентските години. Преди около 2 месеца бях с една група на края на света. Вероятно много от вас знаят къде е края на света, но аз ще ви кажа отново. Края на света или Фин дел Мундо е района на Южна Патагония и огнена земя. По-на юг оттам е само Антарктида. И бяхме в Пунта Аренас на Магелановия пролив с моята група. Бяха 24 човека, които водих там. И звъни ми телефона, непознат номер, отивам аз. И един младеж, Миро се казва, аз съм също Миро, Мирослав, но Миро ми казват всички. Казва, бе, тук има един семинар в Пловдив. Що не дойдеш? Между другото бях представен от един мой приятел, и заслужил клиент, въпреки че той е приятел, Сребри, когато всички или повече от вас познавате. Той е бил лектор на миналогодишния стартъп и е доста известен в интернет средите и къде ли още не. И Миро ми каза, хайде сега, когато се върнеш, ще се срещнем и ще те оговоря. Много малко ми трябваше, защото видях какво представлява това ваше начинание и дано да успея да изпълня очакванията ви или да мога да ви разкажа това, което ще ви интересува. Ами трябва да почна от някъде. Аз съм роден в Троян, затова и моето подзаглавие аватарско е от Троян до края на света. Роден съм в Троян преди много години. Нищо интересно, малкият град, скука при социализма, няма какво да ви говоря, какво съм учил от средно образование, казарма. Вие сте щастливци, ако не сте ходили според мен, защото това е излишно губене на време, ако не си професионален войник, не си струва. После следване в София, в икономически институции, му казват УНСС, по мое време носеше името Карл Маркс. Учих в престижна специалност, но не беше кой знае какво образованието. Може би от факта, че съм роден в Троян, обичам планината. Обичам планината и още като малък ходих скитах по Троянския Балкан, което е най-красивата част на Стара планина. Вероятно повече от вас са били там и познават. И още от тогава сигурно е тази голяма любов към изкачването на върхове, воденето на малки групи в планината, говоря това е съученици и така нататък. После, когато записах студент, също продължих да се занимавам с тия щуроти. И след това държавна работа. Виждам, че тук вървят някакви мои снимки, няма да ви разказвам за тях много, защото те са твърде много. Ако почна да ви говоря за всяка една, ще си
предвидено за по-различни неща, но така или иначе вие можете да гледате. Това са снимки от мои пътешествия. От мои пътешествия, първо индивидуални, аз ще кажа кога за първи път съм тръгнал по-надалеч, а и по-късно вече, когато започнах да водя хора. Троян. Много хубаво място. Но от 30 години вече живея в София, въпреки че си самоопределям като гражданин на света, защото около 6 месеца в годината, така или иначе ми се налага да пътувам някъде по света, водейки хора, и съм се самоопределил като професионален пътешественик, т.е. с пътешествия аз си вадя хляба. В 90-те години, годините на промяната, вместо да си взема тефтерчето с бизнес адресите на външно-търговското предприятие, в което работех, както направиха много мои колеги, и започнаха повече или по-малко успешен частен бизнес, защото при социализма имаше така наречения монопол върху външната търговия, само държавата можеше да го прави. Господи, никой от вас не е живял при социализма, като ви гледам, и няма да ви доскочавам с такива антични приказки, но така или иначе, вместо да започна да се свързвам с партньорите, с които съм работил в държавното външно-търговско предприятие, аз започнах да изнасям керамика. Аз съм от Троян, започнах да изнасям троянски грънци за Англия. Просто там имах един познат, една връзка се отвори. Това беше много лек и лежерен период в моята кариера, защото в моментите, след като направиш поръчката, имаше доста дълго свободно време, докато станат готови грънците. Имах един приятел, който мога да кажа, че беше една от причините да започна да пътешествам по-активно. Той внася все още алпийска екипировка и понеже аз бях свободен, имах и кола, казва: айде, Миро, сега да ходим някъде из Европа, да поразкатерим някой връх. Той естествено използваше това пътуване, за да си вкара стока алпийска, а пък това за мен беше като моркова, който е вързан на каруцата пред магарето, за да тръгна. И тъй през тия години, 90-те години, доста често ми се налагаше да ходя из Европа и това ми бяха първи по-истински пътешествия, въпреки че това бяха години, нямаше много пари и сме спали само в колата. Имах една Шкода 105. С тази Шкода стигнах чак до Шотландия. Тя обиколила 2 океана, 6 морета, не знам си колко страни, но в Шотландия стигнахме през януари 1996 година. Спомням си, че пътувахме покрай езерото Лох Нес, знаете за него, и за митичното чудовище. Езерото Лох Нес е дълго около 20 мили и по време на цялото пътешествие, вярвайте ми, в едната ръка държах фотоапарат. Дано се появи този голям звер, за да мога да го снимам, но така или иначе не стана, няма го. По време на тия пътувания, естествено се спеше в колата, дори при минус 15 градуса температура. Има много весели случаи с това, няма да ви отичавам, разбира се, защото може би трябва да говоря и по-сериозни работи. Само ще кажа, първото ми изкачване на вулкана Етна, вероятно някои от вас видяхте, че преди 3 дена Етна избухна за пореден път, а ние бяхме на Етна, на ръба на кратера, както го наричам гърлото на дявола, преди 6 дена. Ние бяхме с моята последна група за Сицилия на 5 май, а Етна избухна на 8. Това беше моето 6-то изкачване догоре, но пак нямахме късмет да видим живата лава отблизко. Между другото, тук не са подредени за жалост снимките хронологично, но в това слайдшоу, което се върти, ще видите едни вулканчета, един от тях е Етна. Да си спомням, че първото изкачване Етна беше януари 1997 година. Тогава спахме в Шкодата, разбира се, отново при минус 20 градуса на 2500 метра над височина, където е паркинга всъщност, и оттам тръгнахме и си скачихме нагоре без никакъв проблем. А първото ми дълго пътуване беше още в 90-та година, когато един мой приятел, той беше по-такъв среднат пътешественик от мене, ме каза за това да отидем до Южна Америка. В Южна Америка аз успях да намеря спонсорство
Това беше в края на социализма, 89-та година края, но работих тогава с фирма Rank Xerox и успяхме да убедим да дадат 2 копирни апарата, които успяхме да продадем и да финансираме една експедиция за около месец и половина. Това беше първото ми отиване в Южна Америка. Тогава ние си скачихме до най-високия връх на континент Америка и на Андите, той се казва Аконкагуа и е висок 6960 метра. След това бяхме в Буенос Айрес, бяхме на най-красивото място на света по моята ранглиста, защото всичко това са условни неща и най-красивото място на света се нарича Игуасо. Когато ето го, това са водопадите Игуасо, те се намират в границата между Бразилия и Аржентина. Наистина уникална красота, бил съм от тогава насам, може би 15 пъти. И разбира се, накрая пътуването ни свърши в Рио де Жанейро, точно по време на карнавала. Спомням си, че 90-та година дъщеря ми беше на година и половина и тогава носих нейното пъпче и се чудех къде да го хвърля. За първи път всъщност излизах на запад, тогава бях на 29 години, в смисъла на зад желязната завеса, това вече падаха бариерите, границите. И къде реших, че най-свещеното, най-интересното, най-магическото място от това мое пътуване е в краката на статуята на Христос Спасителя в Рио де Жанейро, която се намира на хълма Корковадо, знаете всички. Даже тази статуя беше номинирана и избрана за едно от новите, новоизбраните 7 чудеса на света, което аз разбира се не одобрявам, защото не може редом с Мачо Пикчу, Чиченица и Петра да има една статуя, макар и на Бога, на Исус Христос, която е построена в 1929 година. Но тази класация е много силно комерциална, вие знаете, в света в 21 век живее и няма как. Бразилия е пета страна в света по територия, пета и по население. И естествено, че много хора от Бразилия се гласували. Аз между другото искам да ви кажа, че съм успял да видя всичките 7 от тези чудеса на света. Другите, освен тези 3-4, които ви казах, двете се намират далеч на изток. Към тях отивам след малко, в смисъл от началото на юни. Едното е Китайската стена и другото е храма на Мазоле Тадж Махал в Индия. И остана едно, като жест към Стара Европа. Това е Колизеумо в Рим. Но още веднъж искам да ви повторя, че това нещо е доста комерциално и е съвсем различно от класацията, която е направена от древни мислители за античните 7 чудеса на света, от които за жалост в момента може да бъде видяно само пирамидите в Египет. Другите всичките 6 са руини. Така, това беше 90-та година пътуването ми. Щастлив бях да хвърля пъпа на дъщеря си. И сега, че съм познал в 2006 година или 2007, вече не помня, тя дойде с мен като мой помощник. Аз ви казах, малко върви от прехвърлен от годините, но дано да хванете връзката и ще ме простите, ако не съм така последователен в моята сказка. И тя дойде с мен в Рио де Жанейро като мой помощник. Тогава имах група от 42 човека, които водихме карнавала в Рио де Жанейро. Най-големия купон за мен в света. Вероятно, по някое време ще видите и снимки, които излизат от това много интересно събитие. Така че всяка, че съм имал познал някакво, не знам аз какво, когато съм хвърлил пъба на Криси, моята дъщеря, през 90-та година. И тъй, изнасях керамика до 95-6 година. След това имах шанса, още в началото на демокрацията, да се запозная с една много благородна личност, един българин, който е живял голяма част от съзнателния си живот навън. Той се казва Иван Станчов. Вероятно много малко сте чували за него, защото той е вече доста възрастен, но преди малко вървеше снимка от планината на боговете Олимп. И този човек на 82 годишна възраст се качи заедно с моята група и ми пя Happy Birthday Миро, тъй като аз предвид моята професия мога да си наглася така пътешествието, че да си празнувам рождения ден, където си искам.
Аз понякога пиша малко странни неща, това е във връзка с моя маркетинг към хората, които са мои клиенти и приятели, но бях обявил, че очаквам 55-та годишнина. Нека да не звучи нескромно или хвалба, естествено, че това са само измишлетини, да празнувам на Луната, защото до тогава може би ще поевтине самолетния билет. Тоест билета до там. Но тогава бях преди 2 години на Олимп и този човек се качи догоре на 82 години. Значи желая всички вас, а и на себе си, да имаме тази енергия, неговата, и блестящо съзнание и всичко, за да може да направим тези неща, които той прави. Той беше външен министър в България, на България в едно от служебните правителства и 4 години беше посланик в Англия, тъй като неговото семейство избягва от България в 1943 година в навечерието на идването на комунистите на власт и дойде 90-та година обратно тук. Запознах се с него и имах шанса да работя в неговата фирма. Това беше консултантска фирма, няколко години, но както той каза, не можа да убие дивия планинец в мене, смисъл, че така или иначе малко съм облагороден, надявам се, работейки за него, но той е живял в друг свят. Така или иначе, огромен шанс за мен, защото когато бях там в късните 90-те години, успях да спечеля търг за една чужда компания на летище София. Сега тук един от вас ми напомни, един негов колега беше адвокат беше юрист към летището и станахме добри приятели. Тогава в 90-те години накрая, няколко години работих и за чуждата компания, която беше с арабски собственици. И това за пореден път успя да ми докаже, че аз не ставам да работя за други хора, защото може би заради голямата ми уста и не знам аз какво, но не можах да се сработя с арабите, така или иначе свършихме работата, построиха 2 обекта, които все още работят, ресторант и кетеринг, авиационен кетеринг на летището, но след като бяха построени, те ми дадоха сигнал, че не желаят да работят с мен. Върнах се отново за година при моя уважаван шеф Иван Станчов, докато се случи едно събитие в може би 2001 година, ако не се лъжа, трябваше да участваме на един благотворителен бал БИБА, Bulgarian Industrial Business Association се казва. Това е вероятно още има тази структура на всички големи чужди инвеститори в България, които си правят такива светски суетни мероприятия, но така или иначе аз трябваше да бъда там с наш клиент, директор на голям завод от провинцията и съответно да му организирам срещи с министри, с депутати, с хора, които трябваше да помогнат да лобират за приемането на един закон срещу ГМО. Вижте, това беше преди 10 години, вижте, че ГМО-то и сега е много генномодифицираните продукти, също много актуална тема, но така или иначе по време на това събитие, Шератонския бал, аз бях леко пинал. Това малко срамно да се каже, но така или иначе бях повече весел, отколкото трябва, защото пък през деня бях на сватбата на един посланик, който се женеше за българка, тъй като съпругът ми тогава работеше в Испанско посолство и аз бях също поканен. И след тази сватба, дневна вечерта отидох с директора, но за жалост се оказах малко по-атрактивен, отколкото трябва да бъда за едно такова отговорно мероприятие. И не съм обърнал внимание на директора, не съм го запознал с никого, не съм направил никакъв контакт. Аз се занимавах с други много по-светски неща, нека сега да не ви отекчавам с тия мои приказки, но така или иначе след няколко дни получих обаждане по телефона от същия този мой сегашен огромен приятел Иван Станчов и той ми каза: ами моля те, вземи си заплатата за следващия месец. Сори, ама, нали, обади се нашия клиент, така и така, ти не си се справил с тази задача и той е много разочарован и така. Оказа после, че не се обадва толкова много, но Иван Станчов, бидейки един аристократ по душа, той не можа да приеме моята твърде голяма атрактивност там. Не съм правил глупости, естествено, но не толкова
не съм се държал толкова прилично. Има една приказка в България, казват, вместо да ти извадят очи, ти изписват вежди. Еми така се получи, това беше един такъв повратен момент за мене. В края на 2001 година свърших да работя в лъскави офиси с вратовръзка от 9 до 6 и година-две, нищо сериозно в моята кариера, за да дойде 2003 края, когато реших да създам една туристическа агенция, защото вече няколко пъти бях пътувал неофициално, разбира се, с приятели, включително до Южна Америка, включително едно дълго пътешествие, което аз нарекох по стъпките на децата на капитан Грант от, знаете ли, един от най-известните и добри романи на Жул Верн, само че в обратна посока ние пътувахме от запад на изток, от Лима, столицата на Перу, до Рио де Жанейро. Лима е на Тихия океан, Рио де Жанейро е на Атлантическия. Преминахме през няколко страни, много интересно беше пътуването, много вълнуващо, с около 10 човека. Чудно пътешествие. Това беше в 2002 година. В 2003 отидох за първи път до края на света. Края на света е именно Магелановия пролив и архипелага Огнена земя. Също с приятели и хора, които познавах тогава. Това беше моят трето пътуване вече в Южна Америка и по този начин този континент се превърна в един от любимите ми, тъй до ден днешен, когато мога да ви кажа към днешна дата, вече спрях да броя статистика да водя, но над 30 пъти съм бил там и наистина е невероятно красиво. И в 2003 година края създадох тази моята предишна фирма, няма да споменавам имена, но така или иначе тогава имах и партньори, предложихме и хора, които познавах, не бяхме първи приятели, но така или иначе добри отношения да се включат. Те бяха адвокати и хора от по-високата финансова, по-богати да го наричам, защото аз тогава не разполагах с някакви средства. И за да се направи една агенция туристическа, почти нищо не се изисква. 5000 лева струва лицензия и до ден днешен, трябва да отвориш офис. И така, получихме лиценз. Около 3-4 години работих заедно с тях, но основният принос през цялото време беше така и мой. И до преди 2 години, когато реших да се разделя с моите тогавашни партньори, защото не намирах смисъл от такова партньорство. Вие, когато започнете свой бизнес, вече сте започнали, това само ще ви кажа. Внимавайте, гледайте, аз не се оплаквам от тези хора, напротив, сега сме добри приятели, но се наложи старата фирма, подарих им я, за да мога да започна на чисто. И сегашната ми е, той е спомена тук, организатора, Venture Club се казва. Когато регистрирахме новата фирма, регистрирах на името на моите 2 деца. Аз нямам участие и често казвам, те са моите шефове. А на хората, с които работих до този момент, подарих фирмата и уебсайта предишния. Между другото, тези, които направиха и предишния и новия ми уебсайт, са все хора свързани с Пловдив, хора около Сребрин Въдрав, а така също един мой добър приятел, който се казва Богомил Павлов. Той трябваше също да бъде лектор тук. Гений е за мен, но за жалост не е в България, в Австралия, иначе щехте да чуете още много интересни неща, тъй като все пак той е вашата възраст. И тъй, така е, значи искам да ви кажа, че когато искаш да си направиш хобито професия, става. Още от края на 2003 година станах пътешественик. Така си обявявах на моите визитни картички. Така събирах хората, полека-лека, събираш хора, но събираш и трупаш, надявам се, позитивен имидж, защото за мен е важно какво ще кажат тези, с които пътувам. Аз не организирам екскурзии, организирам пътешествия, така го наричам. Старая се да бягам от конфекцията, което е стандартният туристически продукт. И мисля, че успявам малко или много, правя по-необичайни неща. Вие видяхте някои от снимките, тази, например, е от Мексико Сити.
Тия индианци малко са Балкан туристи, но са интересни. А това пък е един от паметниците на Маите, града Паленке. Темата Май става много актуална напоследък. Няма да ви говоря сега какво са казали и кога според тях ще свърши петата цивилизация. Вие четете и сте доста запознати повече от мен. Бил съм и там в майския свят, прекрасно е. Света на Маите е в Мексико, Гватемала, Белиз, Хондурас. Много интересен свят. И така, това е с две думи. Моето житие-битие на един пътешественик, който от жаждата и любовта към пътуванията по света се опитвам да правя някакви пари. Не са безкрайно големи, защото аз съм ограничен от това, че обикновено сам водя моите групи, но от 2 години насам сина ми се включва много успешно. Той завърши финанси в УНСС. Може да запише география, но той нямаше какво да научи повече от география, защото още като ученик беше 3-кратен шампион на България на едни географски олимпиади. Но той е един чудесен водач и е по-интелигентен от мен, аз така го наричам. По-малко държи се доста по-възпитано, аз понякога трещя много. Но когато си с хора в джунглата или на планината или някъде, трябва да си малко по-гръмогласен. Сина беше в Австралия и Нова Зеландия, ето например на мен не ми се ходи повече там и едва ли не го моля: сине, айде до година март 2012 да поемеш още една командировка до там. Беше в Перу и Боливия, в Мексико, в Гватемала, така че ми помага страшно много. Трудно се доверявам на други хора, които да водят моите групи. Просто опитвам се да запазя малко по-различния характер. Сега няма да го наричам уникален или бутиков на моята дейност, но така или иначе, защо сме пътешественици? Бяхме неотдавна, само преди седмица се върнах от Сицилия. За мен е най-интересното място в Европа. Често между другото ме питат и журналисти, и по телевизии, и по медии, и всякакви, за Европа. Аз Европа, и сега спокойно мога да ви кажа мнението, Европа е за мен е скучна, лицемерна, фалшива, стерилна. Не е интересна, но това е моето мнение. Вие не ми се сърдете, все пак добрата стара Европа, това е място, където всички вие сте пътешествали и дай Боже да ходите, и оттам ще тръгне вашата бъдеща кариера на пътешественици, макар и като консуматори на този продукт. Но единственото място от Европа, което аз признавам, е Сицилия. И то не за друго, отделно, че има много стара древна култура, там има запазени древногръцки градове от 5-6 век преди Христа. Там са се събирали и са се извървяли много култури, древните гърци, картагенци, римляни, византийци, нормани, какви ли не, араби. И всяка една култура интересно, че е запазвала и доизграждала нещо отгоре. Но не за това отивам, а отивам, защото там се намира най-високият действащ вулкан на Европа, Етна. Етна, за който ви споменах преди малко. Етна изригна само преди 3 дена. Ние преди 6 успяхме да се качим догоре до 12 човека. Там, може би, видяхте една от снимките, ако е дошло време до нея. 12 човека стигнахме до ръба на кратера на вулкана Етна. От общо 28. Така че по този начин аз се опитвам да защитя името си на приключенец, защото се шегуват с хората, че виждайки Помпей, руините на Помпей близо на Неапол, остров Капри, който е много красив, ама малко сълзливо ми действа и така нататък. Това е лотерио. И добре, че успяхме да отидем да се качим на ръба на вулкана Етна. Как съм с време? Не, вижте, аз мога да говоря много, разбира се, но така, заради факта, че успяхме да стигнем догоре, аз съм доволен и щастлив, но северно от Сицилия, от бреговете на Сицилия, в Тиренско море, има една група острови, те се казват Еоли. Те са 7 малки островчета, един от които е Стромболи, който със сигурност е, може би, най-действащия вулкан не само в Европа, може би и в света, защото той изригва на всеки 1 или 2 часа. Ние минахме с едно малко корабче до него, успяхме да стигнем и да видим следи от тези изригвания. В смисъл има 2 снимки, които за жалост са доста, но виждате, всичко е черно, само в дъното се вижда високо стълба лава, който изригва, но от сега съм се зарекал до година, като отида в Сицилия
Има съвсем вече крайни авантюристи, които могат да стигнат и да останат да нощуват в спален чоло на ръба на вулкана, за да може да заснимаш изригването на лавата от съвсем близко. Защото иначе е скучно. Малко повече адреналинец е хубаво да се вкарва, но вие не дейте да опитвате всичките тези упражнения. Иначе тук на някои от снимките, това е карнавала Фрим, нали, в момента на тази тема. Обичам си го, аз се представям в писмата, които пиша до хората, които са в моята мейлинг листа, те са 2700. И нека и това да кажа, разбира се, това е основният начин, по който аз рекламирам своята дейност и тя разчита най-вече естествено на доволните клиенти. В нашия бизнес казва, че един доволен клиент ще доведе 5, а един недоволен ще върне 20. И така. И понеже правя по-необичайни и странни неща и поради факта, че разчитам че ще си изпълня това, което... Ами трябва да за въпроси. Добре, окей. Айде въпроси. Тогава с най-голямо удоволствие ще отговоря, защото, вижте, моята сказка беше малко разхвърлена, но успяхте да оборите, да чуете как може да си направиш хобито професия, най-общо казано, но моля, заповядайте, ако има въпроси, въобще ще отговоря с удоволствие. Аз искам да те питам, малко спомена за една, каза, че от 28 човека са останали само 11%. Не бе, от 28 човека, вижте, имат и хора, които между другото и от Пловдив, тя беше културната група, тези дами, те са достопочтени, но не могат да се качват нагоре, те стигнаха между другото с лифта до 2900 метра и още с един камион всъщност до подножието. Така че не са загинали, молите се. Аз се шегувам, че давам 10% фира, но това са, нали, малко черека. Сега заминавам, всъщност отивам в Тибет от 3 до 23 юни, а на 30 юни ще правим July Morning, т.е. на 1 юли, на 30 тръгваме от тук с близо 70 човека на Олимп и това със сигурност ще бъде национален рекорд. Не всички ще се качат до най-горе, но е много интересно. Бил съм там 28 пъти на гости при боговете, планината Олимп Гърция. Иначе Гърция не ми е толкова интересна, защото е Европа, но това е втората европейска дестинация, която за мен представлява някакъв интерес. Защото все пак Олимп иначе една грозна планина, камена, но така или иначе да отидеш на трона на Зевс, струва си. Аз слушам вашите въпроси, които има такива. Кои са клиентите? Такива като вас, например, то няма някаква специална социална група или прослойка. Сега, какво да ви обясня? Работещи хора, за добро или за зло, моите пътувания са надалеч. Да отидеш до Южна Америка, където са ми повечето пътешествия, 2000 нагоре евро струва. Сега бях в две групи имах, не една, защото едната просто се припълни и трябваше втора да направя в Америка, където успях да им покажа над 50% от топ забележителностите, започвайки от Перу, минавайки през най-сухото място на света Атакама и стигайки долу до Патагония и финиширайки в Игуасо и Буенос Айрес. Всичко това струва малко под 4000 евро. Много е. Много съжалявам, че не всички биха могли да си го позволят по принцип, защото има българина така или иначе обича да пътува, мисля. Макар и тази кралева култура по-трудно се заражда у нас, но у младите хора има. И тъй, различни хора, ако питате, най-богатите няма да дойдат с мене. Те ще отидат в своите 5 плюс 6 звездни резорти и така нататък, а и аз такова няма да им предложа, въпреки че са имали много богати хора, които харесват. Вижте, не е лесно да заведеш 20 човека, които са ти дали толкова пари и всеки от тях има своите изисквания и претенции. Това също си е малко техника и не ми е лесно, но сигурно вече съм го поизучил, как да успееш да потушиш някои различия, недоразумения, претенции. Много малко имам хора, които си позволявам да уволня. Аз така го наричам, как уволнявам с натискане на копчето дел в адрес буква.
Това означава, че този човек не е добре дошъл при мене, ако наистина съвсем не скъсал нервите. Ако скъса само моите, окей, ама важно е да ни къса нервите на останалите, които са дошли с мене да се кефят. Така, сега различни са хората. Адвокати, предприемачи, сега не мога да ти кажа, много са. Аз точно това искам да питам, ето долу обаче. Да. За технологията, как правиш така, че хората да не се карат, да не се изнервят помежду си и да се върнат пак пред теб? Гледай, казах, че аз така се старая да... Първо това, което съм обещал, да го изпълня. Много рядко имал съм случаи, разбира се, понякога да се получи така, че някой хотел нещо е кофти, въпреки че хората го виждат на сайта, но се оказва, че е различен. Винаги държа на това, което обещая да стане. Ако има някой, който въпреки услугите, които получава и без проблеми, отново мрънка, не е лесно. Ти не можеш да му кажеш глътни, въпреки че аз понякога се позволявам, което сигурно не е много правилно, да повиша глас. Някакво, не знам, вътрешно, не мога да ти го разкажа, Миро, как е точно. Боря се да го няма. Повече от 95% от хората са такива, които, знаете ли, програмите, които пишат, са такива, че те елиминират случайните. Когато прочетеш, че отиваш в Перу и за да видиш, например, за 4 дена да видиш топ забележителности на Перу, обаче в тези 4 дена имаш 2 нощи поред в рейс и един ден също, които са един след друг, няма да дойдат всички, но въпреки всичко 24 човека дойдоха и дадоха по тия 4000 евро и сега са много щастливи, защото аз няма да комбинирам повече и Перу и Боливия са си отделни дестинации, които трябва отделно да бъдат заведени хората до там. Той е микрофон. Да. Искам да попитам как се организира това нещо. Няма как се намира хората ми, как се организира извън България, там всички... Благодаря за въпроса. Да, разбрах веднага въпросите и благодаря между другото. Редно беше да ви го кажа. Как се организира? Когато тръгнах в началото, факта, че съм бил вече там, макар и не на всички места, поради факта, че съм сам, не мога на всички нови дестинации да ходя предварително. Но така или иначе, 1, 2, 3 пъти бях в Южна Америка. Отделно има една книга, която за мен е Библията на пътешественика. То е издание австралийско и се нарича Lonely Planet. Много от вас вероятно я имат и си я купуват, когато пътуват като бекпакери из Европа или по света. В тази книга пише много неща. Пише за забележителности, хотели, опасности и така нататък. И разбира се, много е важно в моя бизнес, когато водя много хора, да имам партньори. Искам да ви кажа, че във всяка една страна, където водя хора, имам добри партньори. Може би интуицията ми помага да не попадна на кофти. До сега са ме излъгали само двама. Един италианец, Соренто, и един англичанин, който ме предостави камион. С камион пътувахме в Африка. Африканското пътешествие беше много хубаво, но единственото, което аз споменавам като неудачни. Хората, някои от тях не бяха подготвени въпреки всичките ми предупреждения и то малко не се провали, стана, но с голяма мъка. Тъй, че с партньори го правя. И аз съм малко, казвам, one man show, въпреки че сега сина ми помага, но от А до Я всичко правя. Като почнеш от самолетните билети, обикновено летя с една компания, нататък през океанско, оттам имаш партньор, който ти прави хотели, същия партньор, съответно някакви трансфери и така нататък. Тоест, отиваш на сигурно, защото чист адвенчър няма как да стане. Сега съм решил от декември месец, обявил съм го, разузнаване в Индонезия, ще ходя с Chicken Pass. Това се казва, то е такова понятие, рейса отгоре с кокошки. Разбирате ли? И въпреки всичко, че съм казал, че щом с Chicken Pass в Индонезия, бая народ иска да дойде, тъй като на 1 декември се връща моя група, която вече почти е пълна за Бирма, Камбоджа, Лаос и Виетнам. И след като изпратя тази група, ще отскочим до Индонезия. Тя огромна страна, не съм бил. Тоест, как се нарича от военните сводки, разузнаване в бой. Тоест, тръгвам с хора и съответно ще посетим някои от островете. Тя заслужава много, много време, но за около 2 седмици ще отскочим тук там.
То така е, винаги с партньори. Не можеш ти всичко да направиш. По интернет всеки от вас може да си направи да си купи билет, но ако е един, двама, трима, четирима, ако сте много хора, 10, 15, аз не мога да си позволя да водя по двама, трима, защото нали, все пак трябва да живее, трябва да водя групи, винаги трябва да имам партньори, които да ми правят съответните резервации и им плащам винаги напред и до сега никой не ме е излъгал. Чукам на дърво. Да, добре. През 2003 година как си направя първите клиентки? Приятели ли бяха как? Еми как? Приятели бяха хора, които... приятели и случайни. От дума на дума. От дума на дума, аз ги наричам тези от фен клуба. Случайно. Бяха 7, 8, 10 човека, не повече, нямаше 10, тъй като 10 е минималния брой, когато правиш групова резервация с някои от големите авиокомпании. 2003 не мисля, че нямаше 10, но така не, че отидохме. Ами с приятели. Приятели, този каже на оня на трети и така се получи, защото наистина това пътуване, което го правих, то не се предлага на пазара, както и много други, и аз съм щастлив. И така, полека-лека, аз съм благодарен на хората, които от тогава и до сега пътуват. Имам хора, които са пътували 7-8 пъти, все на далечни места. И продължават да идват. И се старая да не ги разочаровам. Проблема е, че трябва нови места да търся. Ето, затова сега отивам в Индонезия, затова направих февруари-март, всъщност временно бях си, естествено това като шега, но бях си отворил офис в Буенос Айрес и Рио де Жанейро, имах 3 групи и аз стоях там, хем спестявам пари от билет и отивам с първата група, изпращаме, идва втората за карнавала, изпращаме и с третата се върна обратно. И това беше, нали, южноамериканското приключение с новите дестинации, в случая Атакама, пустинята Атакама в Северно Чили. Тоест трябва да разнообразяваш, защото хората казаха, хайде вече ние сме били на всички места, говорят тези, които редовно пътуват и съм щастлив, че ги има. Първо там имаше въпрос. Кое е мястото, което всеки от нас трябва да посети и кое е мястото, което ви е най-на сърцето? Благодаря за този въпрос. Труден въпрос ми задаваш, приятелю. Най-на сърце ме е Тибет, като единична територия. След 20 дена заминавам за 10-ти път там. Много го обичам, много има някаква странна духовност. Факта, че си на 4000 метра в Хималаите, даже 5. Ето, това е планината на боговете Кайлас. Тя се намира в Западен Тибет. Точно пред нея съм, пред северния склон. Тя е свещена за 4 религии. Будизъм, хиндуизъм, бон религията и още една. Аз съм си православен, християнин, каквито сте и вие, но харесвам да ходя по такива странни места, в случая на будистко. Няма да се правя на Ричард Гир, нали? Няма да стана будист, въпреки че ходим в манастири, гледаме, стоим като зрители на тяхните церемонии, където е разрешено. Тибет не е любимото място. А относно това, къде всички трябва да бъдете, много ме е трудно да ви препоръчам. Наистина, зависи къде ви кара отвътре. Дали ще бъде да видите някой древен град, античен, и като говоря за антични градове, съм имал шанса да бъда почти на всички най-забележителни. И ако трябва да извадя един от тях, това е града Баобек в Ливан, в долината Бека. Той е много древен и много интересен, защото за мен, аз малко си падам по странните теории. Има един той е изследовател, писател, както искате го наречете, Ерик фон Деникен. Той пише за следите на боговете. И в този Баобек има блокове, които са по 800 тона. И те стоят в основата на един римски храм, който е останал и до днес. Но не римляните според мен са сложили тия блокове там, а някои други сили. Дали са с левитация, дали са извънземни, не мога да ви кажа, но аз съм привърженик на тези теории. И още веднъж трудно ме е да определя. Някой може да иска да видят такива древни култури и го желая искрено. Други искат адвенчър. Нека да отидат на планини, не знам. Някой пък може да иска на карнавал в Рио де Жанейро, който е световния, най-големия купон за мен в света. Много са различни. Имам ли време да разкажа някои други неща? Дай на въпроса по-добре. Аз само искам преди това да питам,
Еми аз ви казах 6 месеца, ама тази година по-рядко, в смисъл по-малко, защото 6 месеца долу-горе съм навън. Но винаги се прибирам в България с удоволствие, много си обичам тук, въпреки всичките странности и идиотщини, които стават у нас. Тъжно ме понякога, като отвориш вестниците и виждаш само негативна информация, престъпност и така нататък. Или пък вихрищата се чалга култура, ужасно е. Ама обичам си да си дойда в България, да си... Там до офиса имаме една малка кръчмичка, която наричам кимизарника, където ми идва вдъхновението, сядам си на компютъра, поръчам си каничка вино и пиша, нали, съответно поредното писмо до хората, да го изпратя заедно с снимки или програма или така. Обичам да се връщам тук. Лесно ли ти беше да превърнеш хобито си в своя работа и решението за това? Гледай, когато мама много страдаше, мама, тя е от Троян, но сега се живеят в малката къща на село близо до Троян, тя много страдаше, че вече не съм с вратовръзка от 9 до 6 на работа. Но аз като започнах да пътувам, бях най-щастлив. Знаете ли, след моите 40 години съм най-щастлив. Не, че в 30-те, когато ходих и изнасях грънци, не ми е било добре. Добре ме беше, но тогава и по-късно, когато работих за друга фирма или за друг човек, винаги трябва да се съобразяваш. Аз, за жалост, не съм от най-дисциплинираните. Самия ми характер е малко такъв разхвърлен и високо холеричен. Но истински късмет е, че не съм загубил никой, нито в джунглата, нито никъде от хората си. Мисля, че ще се справям и за бъдеще. Но не ми беше трудно да го превърна в професия хобито. И хубаво, че се получи. И инвестиция, мисля, че, вижте, не съм прочел един ред за туризъм, вярвайте ми. Един ред не съм прочел за туризъм, как се прави туристическа агенция, титри-митри глупости. Не. Мисля, че отгоре ме е дадено това да водя хората по различен начин. Имам лиценз, законен, който е там от Министерството и си карам. Благодаря. Не знам дали отговорих, нали, много добре на въпросите, но така, стана някакси леко. Там бях един въпрос. Интересуваме как организирате вашите ексклузии? Става въпрос за предварително ли обявявате ексклузиите, които ще се състоят и пътешествията? Пътешествията, да. И има ли минимален брой хора за група? Пак благодаря за въпроса. Минималният брой е 10 поне. Въпреки, че съм водил хора и 40 и то надалеч в Южна Америка, да заведеш 4 човека и да не загубиш нито един си е голямо постижение, особено че Рио де Жанейро си е голяк престъпен град. Но до сега имаме само откраднати няколко златни синджирчета и всичко е наред. Как ги организирам? Ами отдалеч, ето сега, например, пуснах в сайта, по имейлите на хората, пуснах програма за декември. Защото когато трябва да платиш 2-3 бона в евро, трябва да отсъстваш от работа 3 седмици, хората трябва далече да знаят. И старая се колкото се може по-далеч. Ето, от сега са ми готови предварителните програми за карнавала до година, края на февруари и преди това другото пътешествие пак до края на света. Колкото по-далеч, толкова по-добре. И така, това е. Минималният брой хора е поне 10, но средно пътуват 15 до 20 човека. И справям се за сега, въпреки всичките безумни пътешествия и дестинации, които правя, но точно това пък на мен ми харесва. И точно затова никога няма да направя Олимпийската ривиера тук или да ходя до Венеция, такива неща не са ми интересни. Но пък да ида още веднъж до огнена земя, ужасно си пада. Ти смяташ ли да се пенсионираш? Аз ли? Ами, сигурно ще трябва да се пенсионирам след време. Сега ти визираш възрастта ми, няма да крия на... Не, възрастта просто... Аз идва се някога. Добре, хубаво. Поне ще ми се още 10-15 години да походя. И включително и да покатеря, защото тук видяхте преди малко, само че аз не мога да ви показвам и да ви казвам, един много красив връх. Някой го наричат най-красивия на света. Той се намира в Северно Перу, в планината Кордилера Бланка и се нарича Алпамайо. През 2009 година бях с 2 девойки, но едната се разболя на 5500, смисъл височинна болест, съвсем нормално, и трябваше да се върнем. Аз предпочетох да се върна с тях, вместо да остана още една нощ и да го изкача, но ще опитам сега да го направя. Тоест има много върхове, които искам да достигна до върха. Няма да ви се правя, аз не съм професионален алпинист, за мен това е хоби, забавлявам се.
Не за всяка цена, нали, за мен не е върха за родено заставено, както на времето, както правят и сега някои алпинисти, давай да умираме. Не, но между другото съм умирал 5-6 пъти, така имам опити за умиране, но няма да ви разказвам, защото много дълго ще стане, още когато бях студент в Троян. И така. Няма да се пенсионирам поне до 15 години, дай Боже стига да не отида някъде да ме изядат крокодили, пирани или някой вулкан да изригне съвсем наблизо. Съгласно моето завещание, аз... Малко странно, между другото, леко така съм, не че се прави интересен, но има един връх в Стара планина, той се казва Купена, или висок 2169 метра, и искам точно там да бъде разпръснат праха ми, не да бъда заравен. Но това кой знае кога ще стане? И те. Как сме знаем? Искам да помоля преди края, ако е възможно, ще веднъж с тази пещата. Най-накрая ще го направя. Най-накрая, да. Да, естествено, че го... По-дълго време. Добре. Примерно половин минута. Аз мога после до 10 пиеш кафе, защото много ми присъхна устата, ще ти дам да опиташ лично да го направиш, но то малко трябва така врътка да речи. Много се пустиха. Добре, последен въпрос, ако има. Там назад. Благодаря ви за въпросите. Техниката ви нещо... Ами давайте без... Благодаря ти, Миро. Само аз искам да питам нещо, което ми е много интересно. Как комбинираш семейството с това сложна професия? За този въпрос ви благодаря. Изглежда, жена ми е много търпелива. Аз често казвам, идиот като мен трудно се понася. Скоро имаме 25 години златна сватба, сребърна. Малко ми беше срам заради егенето и ние празнувах достойно. Жена ми е много свестен човек. На скайпа в един момент установих, че сме в 3 различни континента. Сина беше с група в Австралия, аз бях близо до Дамаск в едно градче, Сирия. Чудесна страна, между другото, и много ме е тъжно, сега ми пропадна пътуването, защото виждате гражданска война. Жена ми беше в Мексико в командировка, а дъщерята беше в София. Значи колко станаха 4 континента. Това беше 2009 година в началото на май. Тъй, че имаме го това постижение. Мира, тук, тъй като това е една среща с цел обмен на добри практики и тъй като има много млади и неженени хора, съвсем естествено след този рекламен блок за жена ти е да задам въпроса: къде се намират такива жени? Абе имате да ви кажа. Аз ви желая ами има, търпение трябва от всички, аз по-неструвам от семейството, от двамата. Разбирате ли? И има и дай Боже и вие да сте такива, и когато сега няма да ви давам, пази Боже, брачни съвети, но наистина, мисля си един хубав ден, сина, ако се зажени, дано да попадне на свяста и съответно щерката също, защото ако някой каже, къде ще ходиш ти 20 дена в Рио де Жанейро или къде няма да пусна никъде, значи край, бизнеса ми пропада, аз много трудно мога да се доверя. Много трудно мога да се доверя на някой друг, разбирате ли? Ами нека да благодарим за прекрасната лекция. Ако съм на скайп, ще натисна ония емотикон, дето с червени бузи. Аз сега не обещах това да ви демонстрирам още веднъж. Всеки, който иска, може да го ползва. Мога да оставя тук. Благодаря още веднъж. Много беше приятно. Трябва да ви кажа, че бях леко притеснен. Дали ще мога да си кажа думичките. Аз иначе мога да ви говоря от тук до други ден, без да, но разхвърлен съм доста и моля да ме извините. Не знам дали ви дадох всички най-добри практики, както каза тук дамата и така нататък, но дано поне ви е било интересно. Благодаря още веднъж, страхотни сте и успех на всичките, където да сте тръгнали да сте.